вестник конкурент. Пулсът на Северозапада.
Jingle bells.
desespero en la oscuridad. Построих къща, отгледах дете.
Само значи дървото ти остана. Аз с него още на времето трябва да се разведа, ама... Камене, ти къде ходиш? Кажи, къде ходиш ти за... Къде хода? Догледах си вкъщи парламентарния контрол, пък и го записах на видеокасета, да си го имам така. И аз го гледам той. Само се чуда, защо го играят на празна зала. Като каза контрол, Камене, едно време какъв контрол имах аз на дома си. Днешното разгащена работа. Даме, и ние за любов говорим, нали къцане? Така е любене, до днешните жени все работа имат, все пършат за някъде. Все ги е страх да не дойде някой. Вестник Конкурент. Пулсът на Северо-Запада.